Ой, добре дошли в едно не много дълго видео на Bloxroot, в което искам да ви покажа как изглеждам. Да, купих си този аватар на Кит от Brawl Stars. Погледнете. Стрига бетовата. Да, голяма ръка е много смешен. Добре. И сега ще завъртим фрукт и после ще ви покажа моята много голяма колекция от фруктове. Моята колекция. Гледайте тъпи фрукти. Аз съм такъв фрукт, така че просто ще дропна. Ако някой има нужда, примерно някой, да носи го на мен някой. Не бе, тук, грешка, тук. Не съм много, но да става нещо. Тук е някакъв лайкъри. Да, не съм много, не са добри, ама... Вече съм дали без шапка и така. Кажете ми дали ви кефи моя аватар. Откриха го. Откриха го тъкмо това просто с фрукт. Който за? Аз забрах кой го за. Както и да е. Гледнете. Кит от Brawl Stars в Bloxroot. Ей, сега се връщам. Виждате ли, че си приличат? Погледнете. Кит. Сравнете ги. Мисля, че доста се приличат. Аз имам скинове, разбира се, но... Да, това е оригинално. Мисля, че си приличат доста. Добре, аз бях Пламен. Чао.